12 любими цитата от Тик Нят Хан. Да бъдеш красив означава да бъдеш себе си. Няма нужда да бъдеш приет от другите. Просто трябва да се приемеш. Когато си се родил лотос, бъди красив лотос. Не се опитвай да бъдеш магнолия. Ако искаш приемане и признание и се опитваш да промениш себе си, за да се паснеш на това, което искат другите хора да бъдеш, ще пострада целият ти живот. Истинското щастие и истинската сила са в разбирането на себе си, в приемането на себе си, както и увереността в себе си. Днес е прекрасен ден. Днес е най-прекрасният ден. Това не означава, че вчерашният не е бил също толкова прекрасен, но него вече го няма. Не значи, че утрешният няма да бъде прекрасен, но той още не е настъпил. Днешният ден е единственият, с който разполагаме и можем да се погрижим за него. Затова е толкова важен. Най-важният ден в живота ни. Способността да присъстваме в настоящия момент и да се радваме на живота ни освобождава от всички заробващи импулси. Тогава ни спохожда истинското щастие. Много хора си мислят, че въодушевлението е щастие. Но когато сте развълнувани, не сте спокойни. Истинското щастие се основава на спокойствието. За да стигнете до Париж, ви е нужна пътна карта. Но влезете ли в Париж, можете да оставите картата и да се насладите на своето пребиваване там. Ако посветите цялото си време на картата, ще пропуснете същността. Когато чуе бебето си да плаче, майката отива в неговата стая, взема го и го прегръща с безкрайна нежност. Щом тази нежност започне да прониква в тялото на бебето, то веднага усеща облегчаване на страданието си, дори преди майката да е разбрала какъв е проблемът. Същото се отнася и за вас. Страданието е вашето бебе, а вие сте майката. Здравей, мой малък гняв! Аз съм тук. Аз винаги съм тук за теб. В дълбоките отношения между вас и другия човек повече няма граници. Твоите страдания са и негови страдания. Вашето разбиране за собствените ви общи страдания помага на вашия любим човек да страда по-малко. Страданието и щастието вече не са отделни въпроси. Това, което се случва с вашите близки, се случва и с вас. Това, което се случва с теб, се случва и с твоя любим човек. Около нас и вътре в нас има много чудеса на живота, които си остават недостъпни, защото непрекъснато бързаме. Ако искате да обработите градината си, трябва да сте готови да се наведете и да заровите пръсти в почвата. Благодарение на твоята усмивка, животът става по-красив. Понякога радостта е причина да се усмихваш. Понякога усмивката е причина да си щастлив. И тъй като сте живи, всичко е възможно.